И така, да попитаме защо намисления от вас човек мълчи с картите Таро. Защо намисления от вас човек мълчи? Какво ви спира да ви се обади или да ви пише? Така, да видим какво ще ни покажат картите. Човекът, за когото си мислите, се събира с приятели, на различни срещи се излиза, забавлява се и въобще в момента не му е до сериозни отношения. Още поради какви причини човекът мълчи. Човекът мълчи, защото смята, че трябва нещата между вас да тръгнат по съвсем друг начин. Такъв какъвто той си го представя. И след това да имате наново отношения. Човекът се занимава основно със своите работни дейности. Изцяло се е вглъбил в работния процес и в момента нищо друго не го интересува. Това беше от мен. Чао, чао!